Когато аз правя някакви курсове, още в началото гледам на присъствения курс да им отделя 3 до 5 минути, за да им покажа най-елементарната техника за писане на промпт. И вече от тук, който иска да си се развива, да купува книги, да се консултира, да гледа клипчета. Но аз имам елементарен, наистина много базов промпт, който ги уча. И то е, опитайте се да направите следната структура. В каква роля да влезе човек до съответния чат? Какво искате от него? Какви са тона на гласа, който искате да използва и задължително му казвам, задай ми 10 въпроса. Да кажем, че сега ще правя някаква елементарна реклама за курс по мениджмънт и предприемачество. Ама тотално елементарно, за да могат да започнат да ползват. И им казвам, влизаш и му пишеш, влез в ролята на маркетолог. Напиши реклама за курс по мениджмънт и лидерство, който съдържа следните теми. Слагам темите и задай ми 10 въпроса, които, като ти отговоря, да направиш по-правилна реклама.